терена показали ли? Да, терена го показах, тук тренират по принцип, кое казах? Тук терена е професионалната фаза, значи в Англия са разделени на фундация, която е първата фаза от 9 до 12 годишни, и после има юношеско развитие, която от 12 до 16, и професионалната фаза от 16 до 21 вече, не 23. И тук тренират по принцип професионалната фаза. Тук виждате закачени някои от ценностите, които изповядва клуба. Това е в една от съвлекалните: работа, организация, лидерство, ценности, образование и накрая успех. Това е на Увърхемптън. Това е нещо, примерно тези неща са от предишния период на академията и те са също държат на ребрандинг. Защото, както виждате, някои от нещата са твърде много. Това са играчи, които са успели в... Това са 12-те, които са минали през академията. Играчи, които са, да, и са дебютирали. Дебютирали са от академията. И въпрос: ти ли си следващия? Както и от тази страна, още няколко човека има. Играчи от академията на Увърхемптън, успели в първи отбор. Ти ли си следващия? Това е мотивиращо. В смисъл, направено е, ето и тук. Ценности и професионализъм създават шампиони. Пътят на вълците.